И здравейте хора, в днешното видео ще играем на Five Nights at Freddy's, само ще някаква малко по-различно, в смисъл. Това е само в една двойка. И няма в една единичка. Ще играя на Custom Notch. Значи, сега. Те отдолу, дето са. Те са много трудни. Просто тях ги дигам. Значи тази нощ просто само с тях ще играя. Значи Бонито ще е най-гаден, Фоксито, Тойчика дигаме той Бони, дигаме и Мангъл. Добре, айде сега започваме да играем. И е без реклами тук, това е супер. И това е в Roblox. Отстрани даже го има надписчето. Чекайте малко си. Добре. Да съм реди без това. Добре. Така, идваме пегатея първо. По-леко бе. Значи Фоксито ще е най-тегъв. Защото е невидим и не знам откъде. Бони. Здравей. Да. Оп. Оп. Махнах го. Значи. Мали. Има него в тунела. Чакай. Няма да бързам. Чика. Фокси! Бони! Махни се! Добро. Кой бе, брат? Чика, давай. Кво? Тук не разбрах какво трябва да правя. Значи, да, тия отдолу са много тегави, не знам какво да ги правя. Буквално, те са отвратителни тази игра, човек. Майко мила. Добре, че няма много кръв, защото... Добре, че няма толкова много кетчуп. Защото тук направо щеха профила да ми го бамнат. Ама сега ще играем, смисъл ще играем. Сега само на Custom Notch ще играя. Аз ги имам всичките джъмскера, между другото. Ако Фокси не го бях осветявал, моля ви си, искам да видите какво ще да се случи с мен. Гледай. Не! Сериозно ли имаш кита? Имам го на TikTok същия джъмскер, некъде го бех качил, ама... Да бе, профила ми го бех качил. Значи сега пускаме на Custom Notch. Да, това сама була. Значи дигам той Бони на макс левел 20. Той чика и я дигам и на нея на макс. Мангъл също на макс. И Фредито. Това Фредито отдолу. Опа, чакай. И Фредито отдолу на макс, защото тия другите направо са хипертегави. А Фредито ми гаси лампите. Това е гадно. И почти никой аниматроник не мога да видиш. Защото това е гадното на това Фреди, което прави. И някакво детенце след това се хили. Общо взето да. Окей. Ой, щом така присветква екрана. Фреди? Не ме почва и от началото, може ли?
Добре. Фреди, къде си? Кой ми е в тунела? Бони! О, майко мила! Чика, отвратително! Животно! Аре бе, мангал! Ще правиш и нещо, бе! Розова лисица! Айде, идвай! Гати гадините вече! Махай се! Стига, бе, брат! Сега ще ми влизат от тунелите! Да, и двамата! Кой там ми прецака, бе, брат? Ето те даже са в приятелчета. Те са в едно просто. Така. Коя камера? Какво? Кам 2? Кам 2, нали? Не, ти си. Бегай от тука. Махай се. Кам 2. Не махам маска. Маска не махам. Видях мучи. Здравей. Тунел е. Мале. Тунел е. Не. Брат, колко ще ми идвате на един път, бе? И тримата на един път. Махай се, бе. Махай се, че искам да си видя какво ми е часа. Служи си чопката. Не ме гледай така. Погледнете я само. Чеки Диана. Където е чика, бе? Бони! Здравей! Как си? Здравей, чика, как си? Здравей, бе, как си? Здрасти, мангал, как си? Какво правиш? Още е 2 часа. Че Фредито е най-гаден за мен. Пак ли Бони, бе? Какво? Чика? Мангал, какво правиш, бе? Колко пъти ще ми идваш ти вече? Стига, бе! Няма да махам. Погледни му очите. Махай се, братле. Майко. Майко, колко е страшно, човече. Майчице. Само да видим колко часа. Не. Стига, бе, не мога да си оправим кама. И са Бони е в тунела. Направо си. Не става, братче. Пак ли някой в тунела, бе? Чика. Той чика. И да, както и познах, де. Значи, тук не съм играл особено много на тая игра. Като
се случва. 4! Ех, и ти дойдеш, да. Хайде по-бързо! Айде, брат, ти си наред. Какво ме гледаш? Човек съм! Само ти дет си малумен робот. Правих го! Шит! Не, брат. Дай, стига де. Фреди, къде си? Чика! Чика! Бони! Къде си? Майко! Ти ли беше, бе? Бонито е било. Добре. Айде, бе. Айде, бе. Айде, бе, Манго. Айде, бе. Какво ме гледаш? Постоянно играем тук. Играеш си разгрузка. Всичко е брат, на колко ще ми идвате, бе? Вие ми идвате, бе. Ми идват по 50. Пребаваш всичко! Не знам откъде му ми дойдат. Победа! Успях! Победа! Просто съм перфектен. И добре, чао, ако ви е харесало, бай-бай.